В света на финансите и инвестициите се появи явление, което променя начина, по който хората разглеждат парите и инвестициите, а именно криптовалутите. Докато технически осведомените и рискови инвеститори се впускат в тази нова и вълнуваща област, мнозина се чудят има ли бъдеще в виртуалните активи. Да разгледаме предимствата и недостатъците на инвестирането в криптовалути, както и какви типове инвеститори най-често привличат. Историята на биткоина, най-популярната криптовалута, е доста впечатляваща. През 2010 година стойността на 10 000 биткоина беше оценена на около $41. През 2017 година същите монети струваха близо $20 милиона, а през 2023 достигнаха $297 милиона. Този експоненциален ръст привлече вниманието на мнозина и буквално започна революция. Всички бяха полудели и инвестираха в знайни и незнайни криптовалути с надеждата да станат милионери. До някаква степен това продължава и до днес. Но с какво точно криптовалути са толкова привлекателни? Кои са ключовите им предимства? Първото предимство е потенциала за висок доход. Криптовалутите имат история на значителен ръст в стойността им. От създаването си през 2009 година до днес биткоина се е покачил с изумителните 2 милиона и 700 хиляди %. Това, ако не е потенциал, не знам кое е. Второто предимство е диверсификацията. За мнозина инвеститори диверсификацията на портфолиото е ключов фактор за управлението на риска. Добавянето на криптовалути към портфолиото може да предостави нови възможности и да помогне при балансирането на инвестициите. Трето предимство е достъпността. Криптовалути са достъпни за почти всеки, който разполага с интернет. Не са необходими посредници като банки, а и могат да се търгуват 24/7. Четвърто предимство е добрата ликвидност. Много криптовалути могат да се конвертират бързо в традиционни валути, което позволява лесно тегляне на печалби. Някои криптовалути се търгуват и на големите борси и имат доста по-висока ликвидност. Петото предимство е технологичния напредък. Криптовалутите се основават на блокчейн технологията, която има потенциал да революционализира различни индустрии. Тази технологична иновация може да доведе до нови възможности и промени в начина, по който работят много компании. Независимо от обещаващите предимства, инвестирането в криптовалути носи със себе си няколко ключови риска и недостатъка. Първият недостатък е волатилността. Криптовалутите са изключително волатилни, като техните цени могат да се променят драстично за много кратък период от време. Този фактор представлява сериозен риск за инвеститорите и може да доведе до значителни загуби. Както можем да станем милионери за секунди, със същата сила може да загубим всичките си спестявания. Втори недостатък е липсата на регулация. Много държави все още не са разработили ясни регулации за криптовалутите. Тази липса на надзор може да остави инвеститорите изложени на риск от измами и манипулации на пазара. Всеки, който се интересува от инвестиране в криптовалути, се е сблъсквал с безкрайните измамници, които върлуват на този пазар. Трети недостатък е риска от хакерски атаки. Криптовалути могат да бъдат обект на доста хакерски атаки и измами. Има случаи на кражби на криптовалути и загуба на доста инвестирани средства. Четвърти недостатък е липсата на интеграция. Въпреки че криптовалути стават все по-популярни, те все още не са широко приети в повечето ежедневни транзакции и плащания. Виждаме напредък в тази посока, но ще отнеме доста време за успешната интеграция на криптовалути в всекидневния ни живот. Петият недостатък е конкуренцията и несигурността. С появата на нови криптовалути и проекти, конкуренцията в този сектор стана ожесточена. Инвеститорите трябва да избират между множество опции и да преценят рисковите и потенциалните печалби. Малко интересни факти. През 2009 година под псевдонима Сатоши Накамото биткоин беше създаден като първата криптовалута. Първата реална транзакция с биткоин се осъществява през 2010 година от програмиста Лазло Ханеш, който си купува две пици за 10 000 биткоина. Сега, ако пресметнем стойността на биткоина към 2023, тези пици биха стрували близо $300 милиона. Биткоин бързо стана символ на цифровата революция и инвестициите в криптовалути. След този начален успех много други криптовалути бяха създани, всяка с уникални характеристики и потенциал, а разнообразието на този пазар расте с всяка изминала година. И така, за кой тип инвеститори са подходящи криптовалути? Първо, инвеститори с висок толеранс на риск. Ако сте готови да поемете големи рискове, криптовалути може да бъдат подходящи за вас. Ако се изкушавате от големите печалби, трябва обаче да сте подготвени за големите загуби. Второ, инвеститори, интересуващи се от технологични иновации. Ако ви интересува технологичен напредък и блокчейн технологията, инвестирането в криптовалути може да ви предостави възможност да бъдете част от тази революция. Трето, дългосрочни инвеститори. Криптовалутите се препоръчват за дългосрочния хоризонт, тъй като краткосрочните колебания в цените могат да бъдат доста значителни. Трето, дългосрочни инвеститори. Криптовалутите се препоръчват за дългосрочния хоризонт, тъй като краткосрочните колебания в цените могат да бъдат значителни. Инвеститорите, които са готови да задържат инвестициите си за по-дълъг период, могат да се възползват от потенциалните ръстове. Четвърто, инвеститори, търсещи диверсификация на портфолиото. Добавянето на криптовалути към портфолиото може да помогне за диверсификация и увеличаване на възможности за печалби.
Пето, технически осведомени инвеститори. За да инвестирате успешно в криптовалути е полезно да разберете основите на блокчейн технологията и да знаете как да използвате криптовалутните портфейли и борси. Като заключение може да кажем, че криптовалути са подходящи за инвеститори, които са готови да поемат риска, интересуват се от технологични иновации и разбират основите на инвестирането в този нов тип динамичен актив. Инвестирането в криптовалути предоставя доста интересни възможности, но идва и с значителни рискове. Това е област, където предимствата и недостатъците са тясно свързани и успешните инвестиции изискват внимателно изследване и разбиране на пазара. В крайна сметка решението за инвестиране в криптовалути трябва да се вземе след внимателно обмислене на личните финансови цели и вашия толеранс към риск. Стискам палци да си следващия криптомилионер. Надявам се, че тази информация ви е била полезна. Ще съм изключително благодарен, ако се абонирате за канала ми и споделите видеото. До следващия път и успех с инвестициите!